Здравейте! Вие сте с 360 градусовото видео на OneHub. В следващите минути ще ви разкажем кои сме ние, какво правим и защо трябва да ни дойдете на гости. По време на следващите минути смело работете с мишката, ако сте на компютъра си, за да видите 360 градусов изглед на пространството, или местете телефона си, за да виждате всичко ново. Заповядайте с мен вътре. Тук, в началото на пространството, са нашите релакс зони, или място, където хората си почиват, говорят, играят на игри или просто спят. В момента деня при нас започна, така че хората са вече вътре, в срещи, работят. Заповядайте с мен, за да ви запозная с част от екипа. Крастяче! А това е отвореното пространство. Място, където хората се срещат, работят и обменят идеи. В фундамента на OneHub или в концепцията сме заложили това, че хората от различни експертни полета се срещат заедно, за да работят и да обменят идеи. Както в природата, така и в бизнеса, според нас, само срещайки различни хора, може да се роди нещо ново или да се роди иновацията. Точно заради това кръстихме цялото пространство на различни планети и така сформирахме Слънчевата система. В момента сме в Слънцето, това са нашите звезди. В момента не се виждат, но ако изгаса лампите, ще се видят. И сега искам да ви разведа към останалите планети и място, където хората работят. Влизаме в зала Сатурн. В момента сме в залата на Софтуни или най-голямата IT академия в България. Място, където хората са страшно вдъхновени и искат да променят средата, в която живеят. Там е маркетинг екипа, там се е Дев екипа, тук е екипа, който развива Софтуни Kids, Светло Наков и тук са трейнерите. Тук е зала Меркурий или място, където хората се срещат. В момента тече една среща и всъщност тече проекта по създаването на една библиотека. Искаме да правим OneHub Library или цялата тази стена искаме да е библиотека, в която хората свободно да носят книги, да взимат книги и да обменят знания. Оставям ви. Вече сме в Земята или мястото, където задоволяваме най-човешките си нужди. Ядем и пием. Това е място, където хората се срещат за обяд, за закуска. Доскоро имаше рожден ден, всъщност до преди няколко минути и затова все още има остатъци от торта. Но реално това е място, където хората си говорят и си почиват по време на обяд или на закуска. Както знаем, храната сближава. Марс и Венера ги пропускаме. Хоп, тук е Ванката. Ванка, кажи здрасти. Ванката е човек, който прави всичко в Софтуни, за да се случва така, както се случва. И в момента е в работен режим, така че го оставяме да твори. Влизаме в следващата планета. Или място, където работят Дидо и Марта от Краудио. Момчета, кажете здравейте! Краудио е един много готин стартъп, който създава онлайн платформа, чрез която можеш да си сложиш чат на сайта и ако нямаш възможност да отговаряш на запитвания, те те свързват и наемат хора, които да го правят вместо теб. Ето им сайта craudio.com. Продължаваме нататък. Чао, момчета! Чао! Продължаваме към следващата планета. Здравейте, момчета! Здравей, Това е екипа на UTech България или една нова компания, която се е занимава с разработването на платформа, която ти дава възможност да подбираш таланти и също да комуникираш с тях, ако си голяма компания и искаш да разрастваш екипа си. Кажете здравейте и едно чао! А това е залата ни за събития. Или мястото, където абсолютно всеки може да вземе и да създава стойност за последователите си, за общността, която иска да развива и за идеята, която има. Всъщност, това, което ни различава от всички големи столици и места по света е именно това, че искаме да променяме и да създаваме София в едно място,
където когато имаш идея, хората не те считат за луд. И точно това е мястото. OneHub е място, където ако имаш идея, хората ще прегърнат, ще те изслушат и ще дадат обратна връзка. Така че ако имаш идея и искаш да я развиваш, ела при нас. А сега, секунда внимание, защото освен работата, за нас е супер важно и забавлението. Елате с мен в геймбара. Вече сме в геймбара. Геймбара е място за срещи, забавления и игри. Имаме билярдна маса, PlayStation, а там е Ками, която прави най-невероятното капучино в света. Така че присъединете се към нас, намираме се на Тинтява 1517, последете ни във Facebook, Instagram и Twitter. До скоро!